Когато цар Иван Асен II се възкачва на българския престол, ситуацията на Балканите е изключително сложна. Непрестанни борби за надмощие водели Латинската империя и двете гръцки държави Епир и Никея. Особено амбициозен бил епирският деспот Теодор Комнин, който след като завладяла Солунското княжество, се провъзгласил за император. Иван Асен II сметнал за разумно да поддържа мирни отношения с Комнин. Сключен бил договор, според който една от дъщерите на българския цар се омъжила за брата на епирския владетел. Мирът обаче не траял дълго. През 1230 година Теодор Комнин вероломно нарушил договора и нахлул в българските земи. Разгневен от действията на довчерашния си съюзник, Иван Асен II се понесъл срещу врага с неголяма войска от българи и отряд кумани, чието брой не надвишавал 1000 души. Наредил да бъде забучен на копие и носен като знаме договорът с епирците. Двете армии се срещнали на 9 март 1230 година в местността Клокотница, близо до Хасково. Комнин претърпял страхотно поражение. Той бил пленен заедно с цялото си семейство. А към румейските войници българският цар проявил милост и ги пуснал да се завърнат по домовете си. След поражението при Клокотница епирските владения били присъединени към България. Само в Солун, Тесалия и Епир останал да управлява братът на Теодор Комнин, но като васал на българския цар. Така, само с една битка, България се превръща в хегемон на Балканите и достига своето най-голямо териториално разширение. Нейните граници, както от времето на цар Симеон Велики, отново опрели в 3 морета – Адриатическо, Бяло и Черно. Блестящата победа била ознаменувана със специален надпис, изсечен на колона и поставен в църквата Свети 40 мъченици в Търново. В лето 6738 Индикт III, аз, Иван Асен, в Христа богаверен цар и самодържец на българите, син на стария цар Асен, издигнах из основа, из живопис украсих до край пречестната тази църква в името на светите 40 мъченици, с помощта на които в 12-та година от царуването си, в която година се изписваше този храм, излязох на война в Румания и разбих гръцката войска. А самия цар Кир Теодор Комнин взех в плен с всичките му боляри. И цялата му земя от Одрин до Драч превзех, гръцка още и арбанашка, и сръбска. А пък градовете, които се намират около Цариград, и самия този град владееха фръзите, но и те се покоряваха под ръката на моето царство, понеже нямаха друг цар освен мене и благодарение на мене прекарваха дните си. Тъй като Бог така заповяда, понеже без него нито дело, нито слово не се извършва. Не е му слава вовеки. Амин.